От изобретяването на колата, над 20 милиона души са загинали в катастрофи. През 30-те години на миналия век, производителите на коли решават да разберат какво става с хората по време на катастрофа. Първите опитни зайчета са човешки трупове, вързани в колите. Но с напредване на изпитанията, труповете не достигат. И в началото на 50-те години са създадени специални чучела. Те обаче не винаги дават добра представа за ставащото с хората по време на катастрофа. Най-добре е в колата да има жив човек. Ето защо Ръсти Хейт охотно се поставя в услуга на науката. Ти сигурно си Ръсти. Здравей, аз съм Даниел. Здрасти, Даниел. Какво става? Учейки хората как да разследват катастрофи, Ръсти решил, че най-добрият начин да ги проумееш е да участваш в тях. Така преди 15 години той започнал съзнателно да предизвиква катастрофи. Качвам се в колата и правя катастрофа, защото вярвам в идеята, че ако някой учи някого как да разследва причината, двама души да пострадат, той трябва да може да реконструира катастрофата. И то правилно. Това ще рече, че трябва да мога да конструирам катастрофа, да я планирам, да съм вътре и да не пострадам. Правил съм го над 930 пъти и то успешно. Днес Ръсти ще направи 938-та си катастрофа на конференция, посветена на този проблем. Присъстват учени и инженери, които ще анализират резултатите. Като при всяка друга наука, и на нас ни трябва лаборатория, а катастрофата е най-добрата тренировъчна лаборатория. Трябва ни подходяща среда и ето ние тук. Всеки тест крие потенциален риск от сериозни наранявания. Има ли някаква опасност за Ръсти? Определено да. Ръсти е единственият, който се качва в тези коли. Никой друг не го прави. Ръсти е на стартова позиция. Той ще забие колата си в двете паркирани коли със скорост 60 км в час. Ръсти се излага на голяма опасност. Според статистиката, при такава скорост, 1 от 3 катастрофи завършва с сериозни наранявания, като счупени ръка или крак. Ръсти би трябвало да има стотици счупени кости. Ръсти, как си? Добре съм. Беше страхотно. Невероятно, но този човек отново се беше измъкнал невредим. А сега искам да измеря натоварването, на което е подложено тялото му при тези катастрофи, за да видя дали е истински жив супергерой. Аз съм Даниел Браунинг Смит и съм в Лас Вегас, за да проверя дали Ръсти Хейт има свръхчовешки способности да оцелява при катастрофи. Той е участвал в повече катастрофи от всеки друг човек на планетата и сега се готви за 938-та. Искам да измеря стреса, на който е подложено тялото му. Да получа тази информация ще ми помогне биомеханикът Джът. Той ще сложи по тялото на Ръсти акселерометри, за да измери силата на катастрофата. Събраните от тези акселерометри данни ще ми дадат милисекунда по милисекунда точната сила, на която е било подложено тялото на Ръсти. Катастрофата има 3 главни фази. Първата – колата се блъска в друга кола. Втората – хората се удрят в колан, волан или стъкло. И третата – вътрешните органи, като мозък или сърце, се движат в тялото ви и се удрят в гръдния кош или черепа.
Дни след катастрофата може да се появи и четвърта фаза – травма на врата. Получават я всяка година над 120 000 американци. Но в над 900-те си катастрофи Ръсти не я е получил нито веднъж. Ръсти е готов и колата е на стартова позиция. Скоростта ще бъде над 60 км в час, което увеличава риска от сериозно нараняване. Дай я на линия. Тръгвай, Ръсти. Сблъсъкът е по-силен от предишния, но Ръсти отново е невредим. Как се чувстваш? Резултатите от сензорите биват анализирани незабавно. Искам да знам на какви гравитационни сили е било подложено тялото на Ръсти по време на катастрофата. Мисля, че най-високата стойност е 12. 12? А колко тежиш? Около 100 килограма. Значи си тежал 1200 килограма? За кратко. За един миг. Наистина е интересно, като си помислиш, че може би за стотна или две от секундата си тежал 1000 килограма. 65. Точно тогава опасността от наранявания е най-голяма. Като си помислиш, че ребрата, сърцето, дробовете изведнъж тежат 20 или 10 пъти повече, опасността наистина е голяма. Нараняването на тези органи може да се окаже фатално. Как успява да остане невредим? Може би Ръсти до толкова е свикнал с катастрофите, че тялото му е развило шесто чувство, помагайки му да се защити на ниво инстинкти. Това прави ли го свръхчовек? Едно е сигурно. Преживял е над 900 катастрофи, оставайки невредим, което друг не е правил досега. С дарбата си той е помогнал в изследването на катастрофите, спасявайки по този начин човешки живот.